Брадата ми хвана мухъл от влагата в Лапландия. Монстъра ще бъдеш и моето джудже помощник. Така ли не, че си 1,60? Ето гледа, докато спиш. Айде напред, бе. Добре се, дядата ли бе? Баннат съм тука за бебето. Пу! Добре, другия акаунт. Баннат съм за... с шапката. Браво. Чай е, сак. Са ли там баннарито, нали беше 45 дена бана? Е, толкова, значи имам Google Chrome с име Васил, Google Chrome с име Стефан, сега на баба с името ще пробвам тоя. Олеле. От томето ме обичат. От баба не съм баннат, супер. Браво, вас е, сега ще баннат и от тука и следващия път нов акаунт. Тя пак се засмей. Хе-хе-хе. Абе, на тебе, кога ти подариха от тия подаръците от гейминг маратона? Само моя не е пристигнал. Пристигна. Колко забавно, винаги никога не получавам подаръци, брат. То е писано просто. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Оме ТВ. Както виждате, днес ще бъда дядо Коледа. За жалост, ръцете няма как да си ги движа, понеже софтуера, който ползвам, просто не позволява движение на ръцете, а единствено ми сменя лика. Разбира се, това ще бъде използвано само за Коледа, пък всъщност ако ви хареса, мога и да използвам някое друго създание. Малко по-натам, но ще видим. За да покажете, че тази поредица ви харесва, разбира се, трябва да счупите тежко лайк бутона, ако сте нови в канала. Да не забравите да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. Освен това, за хората, които не знаят, имаме цял плейлист с поредицата на Оме ТВ, така че може да я намерите в дясно от това видео. И да изгледате останалите епизоди, ако вече не сте ги. А сега да видим на кого ще попаднем и дали някой ще скипне този прекрасен старец. Я преди да изгледате видеото, напишете според вас на коя минута Васил ще бъде баннат. Стига де, брат! Дано не е след първия човек. Аз те мога да се отворя очите. Няма и първия да минеш. Ще мина. Още като цъкнеш старец, ще те баннат. Здравей! Ха-ха-ха! Мери Крисмас! Искаш ли подарък? Искаш ли подарък? Искаш ли подарък? Да! Какъв? Хубав. Колко хубав? Много. Голям ли да бъде? Кръгла. Добре. Добре. Дълбока да бъде. Какво? Какво? Дълбока. Чакай малко, не разбрах. Дълбока дупка ли искаш? Да. Лошо дете! Какво беше това, бе, брат? Брат, че умра, не. О, добре, че не знае кой си, че иначе нямаше да го прави тия неща. Да, сигурен съм. Не. Очите ми, брат, не мога да ги отворя. Защо? Здрасти. А, дядо Коледа! Как сте? Подаръци има ли? Има. Искам да предадите една катерица на един... Кевин! Кевин Сенаев! Значи Кевин Сенаев живее до Лидала, там в Силистра. Абе, не му дай яд. Значи на него да му подарите... Не бе, катерица. Защото те много харесват такива животни и малки катерички. Весела Коледа и честита нова година. Чао, чао! На вас! Аз ти мисля, че тези момичета се експознаха и ако момчето гледа това видео. Хоу, хоу, хоу. Дядо Коледа, сбъдва мечти. Чакам да видя катерицата, като има даваш. Здравей. Теб те помня. Не, ти му отрепа басе. Кво става е? Ами, нищо празна на дядо Коледа при тебе. Една и съща, гледам тук Друмев, Мрумев, Татея. Брат, всеки път те засичам тук, не знам. Ами последния път, отколко ти спомням, буквалния смисъл да скипнеш, защото беше... Да, помня, после в Инстаграма ми писа. Да, и после някакво се зачудих, викам, ясна работата. Но с някакъв на частта, която каза на монстъра, нали, че ти ме познаваш де-факто, и някакво се хилих сигурно около 5 минути. Е, този път не ме скипна. Еми, не, за смисъл, заслушах се в гласа ти, защото по принцип знам как си правиш гласа. И някакво, да фък, викам, чекай, я пак
тук скоро навърших 18, сега листовки ме предстоят, глупости, книжки, коли. А, така, успех да ги вземеш от първия път. Айде, чао и весели празници. Okay. Приятно, подобно. Така, не мога да повярвам, че отново го срещам. За кой път ти е? Трети пореден май. Да. Пореден? Само във Фокса, като бях, понеже във Фокса правих Moment TV, там не го срещнах. Хоу, здрасти. О, дядо Коля, да. Здрасти. Как си? Добре съм, дядо Коля, да. Ти как си? Супер, аз съм много добре. Какво желаеш да ти донеса за Коледа? Един лаптоп. Какъв? Ако оцелиш марката, ще ти дам. Lenovo. А, не, сбърка. Само Acer. Добре. Ами, дядо Коледа ти пожелава весели празници и щастлива нова година и лека вечер. Чао. Благодаря, чао. Този човек. Ми изглеждаше ми като влязал в момента, обаче си няма идея какво се случва тук. Да, точно. Някакво, аз не дам, обърках се, чурех се как да му говоря. Добър вечер. Да се. Как си? Добре от те. Добре. Оста, как да се свържа с малунните руснаци, каже? Ами, долу където пише на държава, трябва да си сложиш на Русия. Къде долу е човек? Всеки ми обяснява долу. На кантри. Ами, от телефон ли си? Да. Ами, не знам. От компютър иначе до next и stop имаш държава. Натискаш на нея и си избираш държавата, в която искаш да те пусне. Къде е тако? Бате, често така, аз съм адекватен в IT сферата, но нещо не мога да разбера това приложение. Ами, значи просто не са го оптимизирали достатъчно добре за телефон. Или аз го имам като приложение, но не мога да разбера как да смине държавата. Да. Аха, от какъв телефон си е? Сега ще проверя, дядо Коледа ще ти помогне. 12 iPhone, нали? Има ли някакъв друг 12? Какво 12? Ябълка. Добре, така. Ябълка. Да. Сега ще проверя. Благодаря ти. 3 hours later. Когато натиснеш върху моята картина, да? Трябва да ти изпиша колко потребители има онлайн, че ти си мъж, не ти изписва. Не. Много странно. Еми, той е пич, който го показва. Дядо Коледа не успя да му помогне. Буквално иначе е така от телефон. Абе, според мен ме скипна, скипна без диска, докато си сменяш камерата. Може и без диска, наистина. Да, аз се оплаших като обърна камерата. Викам си край! Добър няма вечер. Нещо в теб, моля го да не е наред. Дядо Коледа, ключе. Дядо Коледа, ключе няма, ма. А кефи. А, така. Слушали през годината? Малко. Малко. Добре, все пак ще има подарък. Какво си пожела за Коледа? Ами, не знам. Чува се между два подарък. И аз подели. Които много искам. Какви? Ами, значи, единият е Audi RS7, другия е MP6. Еми, не знам, но аз не бих отказал една RS7-ца по телхата ми. Знаеш кое е по-забавното, че дори нямаме уха у нас? Аз замислих нещо. Значи, нали, дядо Коледа подарява подаръци на нас. Точно така. А кой подарява подаръци на дядо Коледа? Никой. Не получавам подаръци. Сериозно. Не си ли щастлив? Какво? Сериозно, никой не ти дава подарък. Никой, бе, братче, никой. Ами, в такъв случай аз искам да ти подаря нещо. Какво? Значи, имам тук едно нещо, сега ще го покажа. Нещо много сантиментално, но и много добро. С какъв телефон си, дядо Коледа? 13 Pro Max. Ами, понеже iPhone са много хубава така марка и ги мразя много, ще посъветвам да минеш на Samsung и ще подаря едно зарядно Samsung. Ами... Защо? Защо iPhone? Обясни ми, защо iPhone?
Защото не харесвам това, че Андроида е open source. Другото нещо, което не ми харесва на Андроид, че оптимизацията на самия софтуер е доста по-лоша, отколкото тази на iPhone и батерията пада много по-бързо. Еми, няма какво да се прави. Все пак, не забравяй, тек телефон с минус, така ти се каза. Така е, така е. И двата телефона са скъпи, така че кой да каквото си избере. Да, искам само нещо да ти кажа. Слушам. Чадоле, пусни си камерата, искам снимка. Е, не, брат. Добре, това не го очаквах. Ами, не мога да си я включа, за жалост. Мисля, че не мога да сменя в момента на камера, докато съм с този софтуер. Мерси, че не ме скипна нещо против да те включа в клипа. Ами, по принцип, не. Добре, супер. Аз ще махна ли някои моменти, които така сме се колебали двамата. Да. Няма да те злепоставя, не бой се. Спокойно, свикнал съм. Само ако може, тук една рекламка да словиш. Ако, на може. Какво? На Инстаграма ми, ей тук, педетни го и... Ами напиши си Инстаграма в... Инстаграм. Напиши си го в чата и ще го сложа. Айде, това е моя подарък за тебе, за Коледа. Ами пожелавам ти весела Коледа и честита нова Инстаграм. Година. Инстаграмът ще ти е отгоре над главата. Видеото подобно... ще бъде качено утре, така че можеш да се очакваш. Айде, чао, чао, лека вечер. Чао, Коледа! Хоу, хоу, хоу! Здравей, как си? Откъде на къдява? От дек на дек! Знае, мое тунче, знае! Браво, мое тунче! Какво си пожела за Коледа? Един голям Майко мила, добре. Ще ти пратя дървен. Благодаря много, човек. Благодаря ти, дядо Коледа. Страхотен си. За нищо. Весела Коледа и честита нова година. Коледа. Чао, чао! Честита нова година. Довиждане, мое тунче. Мале, това не знае какво направи току-що. Не, брат, падал. Много ме изкефи. Ще трябва да има цензура, но все пак много ме изкефи. Аз мисля, че ме позна. Дядо Коледа, сори. Добре се, дядо Коледа. Правя подаръци. Ти какво правиш? Махай се. Махай се, дядо Коледа, махай се. Брат, чакай малко, че се махнах от камерата. Оправиш, дядо Коледа, махай се. Не мога. Катал, дядо Коледа. О, не. О, видя ли го не, какво не, правеше. Чак, просто си оправяш и си панталона, брат, не се притесняй. Да, да, така с ръката, ляп, сигурно. Не, просто така се, така го върна кадъра. Але. Здравей. Как се е излегнал? Как си, младежо? Нещо не беше на кеф, май не си е получил коледния подарък. Само на мен ли ми причаше на она рибата, която е склепналия нос? Сещаш ли се? Да, знам за какво. Така се беше разцупил, че направо имам чувство, никакъв коледен дух у него нямаше. Или батякото. Хоу. Точно ще познаме. Ще знавам, казал Чичо. Ние смешни. Аз ли? Не, майка ти. О, яма подаръци за теб. Ще забави това пич. От кое приложение си слагаш фекти? А, тайна. На майка ти. Какво да кажа, брат? Смисъл? Българи! Аз съм застанал да му направя фъна, брат. И той седнал да ме псува. Вау! Сигурно до края на вечерта ще срещне нещо по-интересно. Дано му се падна оня пич, където си лъскаше панталона и точно да му е на камерата. Добър вечер. Добре, че да послам. Как сте? Shadow Hex, бе! А, кажи ми, че е той. Чул го по гласа и 100% снима клип. Да, аз съм и снимам. Здрасти. Здрасти, как си? Добре, а вие? Супер. А, така. Си сложил такъв ефект. Ами, правя коледен клип в момента и това е причината. Искам да следа клип. Добре, ами утре го качвам, така че утре в 4. Добре, аз ще ви оставям. Пожелавам ви весело изкарване и честита нова година. И на вас. Чао, чао. Чао.
Отивам да тероризирам монстъра от тях сега. Хихи, малкото. Моля, заключвам. Нямам комин, от който да влезеш. Така ли? Но имаш заден двор. И как ще стигнеш от задния двор до тук? Ти не ме разбра. Добре, както и да е, приключваме с темата. Аз ще затварям преди да... А, нали? Хора, надявам се епизода да ви е харесал и да сте се забавлявали. Ако е така, искате още ме ТВ, не избравите, разшубите лайк бутона, да оставите един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Весели празници на всички, щастлива нова година и чао-чао от мен. Не мога да повярвам, че не ме баннаха.